Здравейте на всички! Днес какво ще правим? Днес ще засаждаме ягоди. Честно казано, избрахме доста неподходящо време, но тъй като вчера пристигнаха, предния ден ги поръчахме по интернет ягодите. Ето тук са самите коренчета ягоди, заедно с капини. 5 капинки. И самите ягоди пристигнаха и трябва да ги засадим възможно най-скоро. Това, което видях, е, че самите ягоди са с така наречените голи корени и нямаме възможност да изчакаме известно време да се подобрят външните условия да ги засадим. И затова трябва да ги засадим днес. Татко и Борко обработват мястото, където ще бъдат засадени. Какво ни казаха, че трябва да направим? Казаха ни, че трябва наполовина да подрежем тези корени и да ги сложим в водичка, преди да ги насадим. За целта тук съм си сложила една саксийка. Отгоре съм сложила найлон да не пропуска водата. Сега ще срежа половината коренчета и ще ги подредя тук в самата саксийка. Ето така изглежда вече подрязаните коренчета. Сорта ягоди, който взехме, мисля, че се казваше Албион 1, ако не се лъжа. По 60 евроцента е едното коренче. 100 коренчета с тези капини ни излязаха някъде около 100 евро, заедно с найлона, който е на дупки за засяването на самите ягоди. Ето тук вече са част от подрязаните коренчета и ягоди. Ето ги и коренчетата. Останаха още малко да изрежа. Ето това е мястото, което татко и Борко ще обработят, където ще засадим ягодите. После ще ви го снимам обработено как изглежда. Ето тук са ни вече подрязаните коренчета ягоди. Като съм ги сложила в кофички с малко вода. Ето обработихме мястото, насипахме тор и сложихме този найлон, който е с дупки. И сега ще засеем разсада с ягоди. Отдолу сложихме и капково напояване. Ето и крайният резултат от засаждането на ягодите. След като обработихме мястото, насипахме тор, фрезовахме, за да се размеси тора хубаво с пръста. На места не е размесено. И насяхме, положихме капково напояване и насяхме самите ягоди. Насяхме ги със съдило, но има и по-лесен начин да се насадят. Вчера ги насяхме, снощи валя дъжд. Надяваме се да се хванат. Тук са 100 коренчета и ягоди. Както ви казах, сорта мисля, че е Албион 1. И така, ще следим да видим какво ще стане.